Здравейте, казвам се Николета Беличева. Здравейте, казвам се Кристина Гаврилова. Представям ви последни останали апартаменти в Рата Резиденс. Бутикова жилищна сграда в квартал Витоша, скоро готова да посрещне новите си обитатели. Сградата се отличава с елегантен завършек и висококачествено строителство. Главният изпълнител на обекта е с над 20 години опит на строителния пазар в България. Апартаментите имат големи френски прозорци от Рехал, строен стъклопакет, функционални разпределения и светли помещения. Някои от имотите, останали за продажба, разполагат с просторен двор, а перлата в короната е апартамент с спираща дъха гледка към Витоша. За сигурността в сградата ще се погрижат 24/7 видеонаблюдение от най-висок клас, както и висока ограда около обекта. Общите части на сградата са с LED осветление, италиански гранитогрес и безшумен асансьор от последно поколение Коне. Рата Резиденс е на удобна локация близо до булевард Симеоновско шосе, хранителни магазини и нова спирка на Софийското метро. Свържете се с нас за повече информация и огледи.